За нога сака да гризне. Види? Кечери, за глава, бе. Не гризи, бе. Се гриза, бе, се гриза. Кечери. Това е домашно. Я. О, на YouTube ли? Да. Ти да я фати за нога. Мирно, бе! Не, бе, остави. Не, будем да ги раздвоиме. Луѓе ќе се убијат, мораме да ги раздвоиме. Раздвоите ги брзо. И овака скуча, бе. Нема да се убият, бе. Не, хайде да си. И... Ау, не може да гледам. Жути. Летото раздели ги. Види бе, ма агресивна црна, види я, види я. Да, бе, да. Дай се да почна. За црнци и белци. Ама и това са ви изпуска, те. Да, бе, да. Па тишина да чуеме. Ръжат, бе, ръжат. Ей, подло човек. Бегаш, мамите. Ей, колко са бързи жилки, бе, човеч. Ей, не, бе. Ама чекай, синта прави. Не ми се верува колко е паметна. Видиш ли саджи, а? Аз не гризне. Так, не. Кой? Това по-отрака на мама. Да. А кой почна